Здравейте, приятели! Сега съм до денонощното и намерих тези бомбони. Хора, ето, такива бомбони Амос намерих с ананас. Да видим сега. Трябва аз се съжалявам, че не съм качвала толкова много време. Просто бях на море. И понеже майка ми не го е заснела, но ето щях да ви разбия тренда на песента Тупум. Слушайте какво става. Значи, аз и баща ми сме във водата. И какво става? Буквално, аз съм клекнала. Баща ми прав пред мен. И буквално, той се спъва и пада назади. И точно, къде дъто падам върху главата ми. Буквално той целия ляга върху мене. Но аз съм под вода. И буквално се давах. Но, аз лично плувам, мога. Но просто затова не бях подготвена. И падна върху мене и аз буквално се задушавах. И ме изкараха. И ето ме сега жива. И сега ще пробваме тези Амос бомбони. Значи искам да тагвате още къде мога да намеря. Така хора, отварям. Ето ги. Отворя друга прозорец и ще видя какво съм метнала. И отваряме. Не мирише мега странно. Ето по отвътре. Ето така изглежда. Това на бомбонче. Изглежда на ананас, буквално изглежда на ананас. Вътре е желе. Както винаги. Аз вече го отворя. Аз вече го метнах така че... Куша готино. Да. Много е готино. Аз искам да се пробвам да го беля. Бабо бе. Бели се. Ето бели се. Трябва се да го метам там. Сега ще го беля. Ето там. Защо го хвърлим? Бели го цяло чисто. Нищо. Както се видя. И това му е факто кората. Добре, хора, това беше от мен. Абонирайте се канал, лайкайте на банката от мен. Чао!